Продължаваме с още една фигурка на хорото Ширто. Тя е малко по-забавна, ще видите защо. Първите три такта отново си остават същите. Те са следните. Раз, два, три, раз, два, три, назад, два, три. Тук това, което е интересното е, вижте го. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Да, имаме въртене. Въртането е много лесно. След като съм приключил и съм се върнал назад, имаме раз, два, три, третия такт. Самото въртене е с левия крак правя стъпка в ляво назад. След това имам още две стъпки на място, с които се завъртам. И отново съм в изходна позиция за начало на следващата фигурка. Ето още веднъж, много бавно, самото въртене. Дошли сме до тук. Левия крак стъпва назад, леко в ляво. След това следва две стъпки с десен крак и с ляв крак на място. И десният крак е свободен и сме готови отново да започнем фигурката. Още веднъж, че е малко по-сложно това нещо. Стъпка назад, още две стъпчици на място, с които се въртим и заставаме в изходно положение за фигурката. Ето го цялото, малко по-бавничко. Раз, два, три, раз, два, три, назад, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, назад, два, три, раз, два, три. Много е важно, когато имаме партньори от ляво и от дясно, при въртенето да си пуснем ръцете, за да няма травми. Това е важно наистина. Така че ето още няколко пъти бавничко. Имаме раз, два, три, раз, два, три, назад, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, назад, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, назад, два, три, стъпка, стъпка, стъпка. Раз. Както виждате, на самото въртене, ръцете са отново свити от лактите. Както вече се разбрахме, не се държим с колегите до нас, но ги държим ръцете в страни. Сега ще го направим и с музика. Така че вече знаете достатъчно фигурки на Ширто, може да си ги изпълнявате, да си ги сменявате колкото пъти искате. Важно да не забравяте да се забавлявате. Ще се видим пак!